Опа, какво става, хора? Добре дошли в първото видео на кресските диктатори. Какво става, диктаторчета По малки? принцип сме супер много хора, обаче сега ги нема. Затова това е тук пасата. Аз няма кам кой съм, защото старите канали не ги коментираме. Няма страшно чета. Само казвате каквото искате в коментарите, го правим на секундата. Няма страшно. Значи тук ще ви свира с 2 химикалки. Значи само да ви кажа, наскоро тук сега имаше едни такива... Две! Имаше такива ларп ютубъри, а ние сме тях. Лека вечер. Ние просто сме 2016 content. That's what I'm saying. Не. Тя може би 2017, защото... вчера излезе нов сезон, тук не сме играли от 1 милион години на тази игра, това сме ние OG-тата. Лагя на гъс. Фак! Добре, това ще го срежем. Не бе, какво прави? Спокойно бе! Искам спокойствие! Искам спокойствие, ти казвам! Спокойствие! Не, какво става, бе? Спокойствие! Аре, умри, бе, бате! Браво, бе! Какво става, бе? Какво става, бе? Спрями! Спокойствие! О, 200? Ева ти играта. Леле. Браво, бе, Кокс! Спокойствие, Коки! Искам спокойствие! Той направи това. Аре бе, мистер Едитър, къде си, бе? Сега дойдоха с шеите. Трябва да спра да спама като гей. И той ровна, и той. Какво става, бе, бате? Римач, давай 1 в 1. Не, давай 1 в 1, дай наново. Дай лоби. Какво лоби, бе, бате? Трябва да си оправя пералнята. Аре, по-бързо оправи тази пералня, бе, бате. Колко време ще оправиш пералнята?